Това е НАТО Love Challenge. Нищо не мога да ме разсмея вече. О, не мога, гайс. Антони, той се сме. Антони, пристани, трябва да съм сериозен сега. Йоу. Добри ден. Добри ден. Госпожице, каква ви е обемна прическата? Гел ли ползвате или лак, или втривате виагра в косата си? Не. Най-старе, бро. Не, ми беше смешно как влезе момчето из кефи, ме. Смисъл, такъв със заряд, аз даже в началото не слушах. Hello. Една баба карала колело и един младеж е спрял и я попитал: абе, бабе, на къде отиваш с това колело? Абе, бабе, това... Да, знам го, кой ще върне колелото. Най-старе, бро. Чай сега, докато никой не е да се ми смее малко. В смисъл, защото аз като влеза някой ми става смешно от самия човек, не знам, защото си представям, той вика, една баба, влиза и такъв, няма, здрасти, няма, една баба. Доста банци. Добър вечер. Добър вечер. Двама лежат в болнична стая и се питат, нали, приятел, ти от какво пострада? И един вика от слънчев удар. И той го пита, как така, как стана? И той човека, нали, вика, седи си на плажа, любувам се на младите момичета. И изведнъж, бам! Бях забрал, че моето слънце яде един зад мен. Това ли беше? Да. Най-сега. Така, завете, интересуваме се от реклама във вашият Twitch. Искаме да рекламира нашия Discord сервер, ако имате интерес, пиши ми. Йоу, драго. Знаете кое е любимото нещо на един шофьор на BMW рано сутрин? Не. Кафето в сервиза. Да, знам го това. Най-старе, бро. Йоу! Hello. Един мъж, нали, бил доста дебел и се чудил как да отслабне. Пробвал най-различни методи, правил какво ли не. Обаче не му се получало и най-накрая видял една обява в интернет и там опишели: с нашия метод ще отслабнете 5 кг за един ден. И човека казал: сега, толкова неща съм провал, че ще пробвам и това нещо, нали. И какво се случва? Звънал там на обявата: здравейте, така, обаждам се по обявата, искам вика да сваля 5 кг за един ден. И те му казали: добре, дайте си адрес, нали? Вика, ние ще изпратим човек при вас. Дава си адреса, след един час се звъни на звънеца една страшна мадама. И седи и държи в ръката табела: ако ме хванеш, твоя съм. И почнава да бега бързо, тича по нея, тичал, един час, накрая хванал и цяла нощ да разбива там, нали, свършили работа, да. Много доволен. Мацката е стърняла, нали, той е стъпил на кантара, бре, верно, вика, свалих 5 кг. Утре май, вика, ще взема пак да ни звънна на тия, вика, има резултат. Звъним на следващия ден. Здравейте, така, вика, искам да отслабна, вика, още 5 кг. Господине, сигурен ли сте, нали? Не е добре да свалите толкова много килограми, нали, за кратко време. Не, вика, няма проблем, вика, искам. Добре, адреса как беше? Казва адреса, пращат му мацката, нали, звъни се на звънеца, отваря, гледа пак същата мацка, държи на табела, на която пак пише: ако ме хванеш, твоя съм. Почнава да бега, той я подгонил, хванал я, правили там каквото правили, те се тръгнала да се мери се, пак 5 кг надолу. Вика, тия са много добри. Вика, утре пак ще им звънна, ама топ път, вика, искам да сваля, вика, 10 кг. Звънал, нали? Да, здравейте, така. Вика, много съм доволен от вашите процедури, обаче днеска, вика, искам да сваля 10 кг. Вика, възможно ли? Господине, възможно, ама наистина, вика, много килограми не е добре, вика, може, нали, да навреди на вашето здраве. Няма проблем, вика, пращайте, вика, искам да слабна с 10 кг. След един час звъни се на вратата, отваря и гледа един афроамериканец, държи табела в ръката, на която пишел: ако те хвана, мой си. Не, става, бро. Добър вице. Ама не можа да се разсмея. Очаквах между другото нещо такова. Йоу. Така, какво прави немия гинеколог? Немия? Чакай малко. Това е между другото ще едно. Мога ли да се сета? Чакай, не го знам между другото, но чакай да помисля. Не мога да се сета. Ще по устните. Чете по устните. Не можа да се сета аз. Готай, бро. Айде, някой да ме накара да се смея със сълзи, бе, човек. Добре, съм едно кратко, но е добро. Така, двама умни решили да се затапват. Един е казал: брат, кажи 5. Другия му отговаря: 5. На пред. Другия мислил и накрая казал: брат, знаеш какво? Кажи 10. 10. Майката. Али беше, бе? Не, да. Окей, бе. Нещо? Не.
I'm too good, bro, I'm too proof. Зетка, ти си моето момче. Чувам ли се? Здрасти. Много добре се чуваш, даже, здрасти. Знаеш какво са направили бащите на децата си, когато се разбрали, че ме идват Чако? Какво са направили? Брат, той изчезна. Даже Антон смея отзад. Nice, that was good. Good one, bro, good one. Печаля скин на Ръмбо. Скоро. Той излезе ли бе, човек? Какво става с тези шакото, бе?